Я тръпни малко назад. Джонга! Е така, гей. О, тук. После ставаш от тук. Там се надиваха пастървали. И челави. Мога да пусна ги. Искам много движение. Важно да има касни. Който пак е за Ето как се лови на нимфичка. Как се лови на нимфичка? Ето така. А, така. Много... тук е, да. Много... Обаче, пръчка ми харесва. Добре. Да. Невероятен баланс. Значи аз не съм свикнал с такива. Тя за левичари, ама ние Няма значение. Той аз имам менгеме за лева ръка, но... Ще правиш, бе, Оф, какво правим?